Чували ли сте за хималайския шиладжит? Аз не бях. Лиза ще ти покаже защо хималайския шиладжит не е просто само добавка, а е нещо, което тялото ти реално разпознава. Изгледай видеото. Хималайски шиладжит и органичен морски мъх това са две естествени съставки, известни със своите ползи за здравето. Имате шиладжит. Често се нарича унищожител на слабостта. Това е вещество подобно на катран, което се намира в Хималаите и се използва от векове за подпомагане на производството на енергия, издръжливостта, обект пол, имунитета. Толкова богато на антиоксиданти и минерали. Този органичен морски мъх съдържа 92 от 102 минерала, необходими за тялото. Той е толкова полезен за здравето на мозъка, производството на хормони, здравето на щитовидната жлеза, имунитета, здравето на червата, здравето на кожата. Толкова ползи за здравето, съчетавайки ги шиладжит и органичния морски мъх в една мощна добавка. Ако никога не сте чували за това или никога не сте го опитвали, опитайте го днес.